нужда от нови велоалеи. В същото време бизнеса има нужда от един ефтин и бърз велосипеден куриер, нужда от намаляване на екологичния си отпечатък, така че това да може да се отчита като намалени емисии, нужда от зелен маркетинг и опит в устойчиви инициативи, тези неща, за които сме се събрали тази вечер. И не на последно място нужда от мотивирани млади хора, стажанти и служители, които могат да се свържат с този бизнес, защото всички знаем, че в момента в България има голям глад от млади кадри, които в крайна сметка да бъдат обучени на такива професионални умения. Както и нужда на включване от неравнопоставени групи. Младите хора по същия начин, те имат нужда от един трамплин, който да ги прехвърли към бизнеса, защото независимо дали излизат от университет или от някакво средно училище, те просто не са подготвени да прескочат тази бариера, която се иска, за да работиш в една бизнес организация, така както всички ние го правим. И тук ще разкрия една от тайните на зелените рицари. Всъщност ние имаме вътрешна коучинг програма, ние работиме с Life Coaches и тези рицари, които ще разнасят нашите доставки. Те няма просто да разнасят доставки, а те ще бъдат обучавани на бизнес умения от нас и от наши партньори. Ние се надяваме, че също така бизнес партньорите, с които ще работим, ще могат да предадат на нашите рицари своите умения и да ги наемат, така да работят с тях активно по проекти. Така че освен, че ние сме една велокуриерска компания, ние ще бъдем също така един такъв трамплин и едно място, което просто да започне кариерния път на много млади хора. И всъщност това беше и причината да се харесаме с мениджъри, да смятаме, че имаме какво да уменим като идеи. И не на последно място, нашето общество има нужда от така наречените социални предприятия, от социален бизнес, който да бъде забелязан като такъв. Необходимо ни е да имаме повече зелени аки, защото аз, понеже съм консултант по устойчиво развитие по професия, и естествено ще предавам на рицарите, които работят в нашата компания, точно тези познания, как да бъдат зелени аки. Мисля, че във всички фирми, които са събрали днес, такива хора и работници няма да бъдат излишни. И не на последно място, просто ни трябват някакви позитивни проекти, някакви проекти с такъв положителен заряд, който просто да мотивира по-голямата част от обществото, че ние не лежим тук, чакайки някакви помощи от Европейския съюз или чакайки някой да ни оправи. Всъщност бизнесът може да бъде силата и по-точно социалният бизнес може да бъде силата, която да ни изтласка към някакво по-ново ниво на осъзнаване на този потенциал, който носим и на тази устойчивост. Ще кажа кой ни помага на този етап, за да се случат зелените рицари. Всъщност ние открихме, когато започнахме да говорим с бизнеса, че адски много организации искат да дойдат при нас, защото ние не искаме и много пари или нещо такова. Те просто искат да ни помогнат и предлагат най-различни начини, по които да го правят. Тук виждате техните логота. Всъщност ние работиме с организации като DDB за част от нашите рекламни материали, правят ни уебсайтове. Велоеволюция са се ангажирали да правят обучение на нашите рицари по велосипедна безопасност. Разбира се, мениджър ни промотират, както и сега, чрез Венци, за което сме много благодарни. Вече правихме няколко workshopа с студенти, които искат да работят при нас, някои от които бяха промотирани от Junior Achievement и много се надяваме, че с организации като Българския Хелзински комитет, с които вече работим, ще можем да привлечем и така хора от групи на обществото ни, които са малко маргинализирани и които наистина трябва да им се даде шанс да получат някаква реализация в бизнеса, да привлечем такива хора. Естествено има други фирми, които ще ни дадат велосипедите. Това е, благодаря и се надявам, че с някой от вас ще може да работим. Нашите цели, които сме си заложили в Зелените рицари, са да помагаме на всеки, който иска с каквото можем и всъщност да създаваме всякакви нови връзки за устойчиво партньорство, както беше в този модел с дървото. Така че много ви благодаря. Цялата ни част ще приключи с едно конкретно предложение, след което преминаваме с неформални разговори. Тук може до края на вечерта да споделим всякакви идеи помежду